уважаеми зрители, това е втората ни среща за месец април. Ако искате да попиете от доброто настроение на участниците, то останете заедно с нас. Предлагаме ви 40 минути, които са изпълнени с много песни и танци. В тях ще има време както за приятни изживявания, така и моменти, в които да се замислите. Тези песни и танци ще бъдат много на брой, но ние държим не само на количеството, но и на качеството и на разнообразието. Вижте колко разнообразна ще бъде днешната ни среща. В началото на днешния брой на Балкан Фолк ще слушаме изпълненията на вокален квартет към Народно читалище Пробуда 1907, село Тетово, община Русе. Заглавията: фръкнали са два гълъба и тръгнала е малка мума. След тях очаквайте море до Домая се двама млади и Недо Мила Щерко. Изпълнение на фолклорно трио Авлига към Народно читалище Пейл Крачолов Яворов, град Дупница. Днес в Балкан Фолк ще имат участие и дамите от женска фолклорна група към Народно читалище Доктор Петър Берон, 1934, село Тополчане. С две песни и интервю ще ви представим Хаяк Мухоян, певец от град Ереван, Армения. Днес със смесен шопски танц ще ни зарадват младежите и девойките от танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901, село Челопеч. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месеца. Започваме с изпълнение на вокалния квартет от село Тетово, Русенско. Ръководител на формацията е Павлина Андреева. Срещнахме се с нея и с самите участници по време на петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Дрогнала е малка мома.
Цъкнало за мрак паднало, месечинка рок извила. Мръкнало за мрак паднало, месечинка рок извила. Ще слушаме сега и трио Авлига. Дамите са от град Дупница и участваха в поредните издания на Старопланински събор Балкан Фолк и националния шампионат по фолклор Еврофолк. От тези два форума певиците от Дупница спечелиха най-високите отличия. Кажете, с какъв репертуар спечелихте тази номинация за голямата награда? Репертуара беше изключително с шопски песни. Там и нашата сила. Много притеснение имаше от наша страна. Засилваме подготовките, защото изискванията към нас, съответно, ние сами си ги поставяме по-високи. Напрегнато ни беше, но вече не ние. Аз съм много изненадана. Ама силно и много приятно. Дай Боже, още да има такива изненади за нас. Радвам се, че сме тук, че сте ни добре, ние сме ви заварили добре и да продължавате все така и вие. Трудно ли беше? Да, много трудно. Косваше ни много, много труд, много работа, много репетиции, но си заслужаваше. Все пак, това ни е петия поред, Златен Орфей. Имате и златни медали. Как се чувства човек с такива отличия? На върха на щастието. Благодарен за това, което е положено като труд и резултата, който е получен след този труд. Това показва, че трябва да има много по-големи изисквания, много по-големи постижения, за да може да потвърдим това, което до сега сме постигнали. Да изми.
Видяхме певиците от Дупница на сцената на 19-то издание на Балкан Фолк. Преди да продължим напред, искам да поканя всички любители на фолклорното изкуство да заповядат в Старата столица от 12 до 22 май, когато ще се проведе 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Очакваме ви! А сега е време да слушаме още интересни песни в изпълнение този път на представителите на Сливенското село Тополчане. Ръководител на формацията, която ще звучи, е госпожа Христина Янева. Трети или четвърти път участваме. Участвахме в шампионатите на телевизионните, които бяха. На Обзор, на Несебър, Слънчев бряг сме били и с кукерската група също сме участвали. И на Жива вода, Хисар. Първите песни, които изпълнихме, това са наши типични песни, които са съпели от нашите баби и от нашите майки по мегданите и по седянките. По принцип на мегдана са съпели с запяване и отпяване тези песни и по-късно ние започваме да ги използваме, като използваме и съпровод към изпълнението на тези песни. Изпълняваме ги не автентично, а в повечето случаи в съпровод. И много хубави носи имате, особено престилките. Имат ли си име? Значи тази престилка е вадена престилка. Те са запазени от нашите баби, нашите майки и сега се предават на нас и от наши отидат на следващите поколения, на по-младите. Интересно ли им на следващите поколения? Успявате ли да ги привлечете? Да, при нас има не само нали, певческа група, имаме се и танцов колектив, имаме си клуб за народни танци, имаме си колидари, лазерки,
и кукери. Всички почти групи са в работата и в читалището. В рубриката «Откритие» днес ще ви представим младият арменски изпълнител Хаяк Хоян. Той имаше изява на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Դարեր առաջ երդվել են մեր քաջերը, որ ազգյար ինչ մենա մեր երկիրը, դա է հայոց պատմությունը վկայում, որ մեր ազգի քաջերը չեն խոնարհվում, դա է հայոց պատմությունը վկայում, որ մեր ազգի քաջերը չեն խոնարհվում, դե եկեք երդվենք նրանցի շատակով, զորանանք զովիցով Հայաստանով, ինչպես Արցախում տարած ախտանակով, անուն առ անուն հիշենք հայ քաջերին, արաբոյին, անդրանիկին, շաուշին, որտեղ կանգնենք մեր երկրին ու մայր հողին. Հետերտենք մեր պատմության էջերը, կտեսնենք, որ անախտ են մեր քաջերը, երագույն դերոշն է հայի պարծանքը, ուխտատեղին է ախթամարավանքը, երագույն դերոշն է հայի պարծանքը, ուխտատեղին է ախթամարավանքը, անուն առ անուն հիշենք հայ քաջերին, արաբոյին, անդրանիկին, շաուշին, որտեղ կանգնենք մեր երկրին ու մայր հողին,
Da je gekjert Wengner an sie Schadakov Soran an Sobizov Hayastanov Ich mess Arzach und Tarazach Tanakov Da je gekjert Wengner an sie Schadakov Soran an Sobizov Hayastanov Ich mess Arzach und Tarazach Tanakov Anun aran un hishen kai kajeri Araboin anranik in Shaushin Voter gangneng mer yerkin u mayrogin Сега се връщаме към българския фолклор. Ще го направим по най-прекрасния начин – с шопски танц. Изпълнителите са от танцов състав – българче Челопеч. Thank you.
Справиха се децата и заслужено бяха наградени. Вие как мислите? Да, в крайна сметка притеснението беше голямо, отговорността също. Фактът, че една от групите ни е за първи път на такъв голям форум, малките деца, конкуренцията е много голяма, прекрасна атмосфера, както винаги. В крайна сметка победихме не толкова с игра, колкото с победи фолклора, в крайна сметка. Фолклора, българския, международния. Нека да кажете каква е историята на българче като танцови традиции, как стоят нещата. Те са в подножието на Балкана, близо до София, буден народ, самия край е много буден, много известен в подножието на Средна гора и Стара планина. Хората са много амбициозни и винаги ни дават. Това ни дава на нас хореографите желание за работа и ни се отплаща с хубави изпълнения. От колко години работите с децата на челопечи, младежите? 5-6 години вече съм техен хореограф. Някои от тях съм ги поел много малки, на невръстна възраст, 2-3 години, сега са вече по-голями. Справят се чудесно, естествено изискванията са ми много голями. Някои им се карам, но те не трябва да ми се сърдат. Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Приятели, това бяха изпълненията, които имахте възможност да гледате и слушате до този момент в нашето предаване, но останаха още 4 песни, които имат по-особен статут. Те участват в класацията ни Песен на месеца. Нека ви припомня кои са, защото трябва да изберете една от тях. Иисуса Бога!
Това бяха четирите песни, които участват в класацията през месец април. Сега е време да гласувате за тази от тях, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062-62-34-64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, кодът на старата столица е 5004. Трябва още само да напишете пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нашето предаване е чрез съвременните форми на комуникация. Тоест, може да ни пишете и в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Аз ви казвам довиждане сега, до следващия път по същото време.